Знаете ли, че в една от най-късите сури в Корана може да се крие намек за нощта на могъществото? Аллах казва в сура Ал-Кадър: наистина, ние го ниспослахме в нощта на могъществото. И какво ще те накара да узнаеш какво е нощта на могъществото? Нощта на могъществото е по-добра от 1000 месеца. Но ето нещо удивително. Когато учените преброяват думите в сура Ал-Кадър, те откриват, че сурата съдържа 30 думи, а 27-та дума в тази сура е Хия, тя. Точно думата, която сочи към нощта на могъществото. Много учени казват, че това е удивително съвпадение, защото мнозина смятат, че Лейлетул Кадър е именно 27-та нощ на Рамадан. Но пророкът Мухаммад саллаллаху алейхи уеселем ни е научил да не ограничаваме търсенето само до една нощ. Той казва: търсете Лейлетул Кадър в нечетните нощи от последните 10. Това означава 21, 23, 25, 27 и 29 нощ. Една нощ по-добра от 1000 месеца. Нощ, в която ангелите слизат на земята. Нощ, в която Аллах прощава грехове. Не пропускай последните нощи на Рамадан, защото може би точно тази нощ ще промени съдбата ти.